Здравейте хора, аз съм Пепо и днес сме тук с Happy Games. Здравейте. Чакай, защо ми грабиш нещата? Чакайте, то колко ковчега има? Що не те виждам? Брат, що не те виждам? Как? Бък. Сме ли заедно? Не, заедно сме. Обаче не те виждам. Не, виждам те вече. Всичко е 6. Окей. Вау. Защо то толкова близо до нас? Ало, ако чупим яйцето. Това забрах, че не е Wars. Всякакво трябва да правим тук, какво спреш на Skywars? Помисля, че имам яйце ли? Ей, мекай, бегай от тука, бе. Бегай, бе. Пенис, бегай от тука, бе. Ще ме убие. Помощ. Горе един пенис ме бие, бе. Чай малко, идвам. Ще умра? Умря ли? Не? Аз съм най-добрия. Аз го скъсах то. Край. Какво ли целят тия, бе, бат? Чакай, че ма целът. Целът. Защо имат лукове? Убиха ма. Окей, хора, тук пак наново. Да, дами и господа. Ама лошото е, виж сега ковчежите. Колко съм опи! Ма така е по-лесно да не убият. Защото лъковите... Аз имам лък, ето пътник там. Как съм... Такова е. Има ли някакви други? Имаш ли стрели? Имам. Искаш ли? Колко? Чакай, имам 62. Ето дай ми половината, малко. половината. Чакай сега. Айде ги правим с лък, бат. Само лък ще им играе, бат. Нищо Ма повече. внимавай, защото е само едната бутнат. Аз за това ще се... така ще се такова. Има някои дет блъскат. Айде сега да пробваме буст. Аз отивам в центъра. Защо, бе? Ще гътне, стрелят. Стрелят на Чакай сега. да, бъде в клиповете си псуваш ли? Извиняй, ще питам това в началото. Аз много не псувам. Добре, окей, ще спра. Това видео след много година ли ще окачваме? Сигурно. Да, що... Хора, честита нова 2017! Ние този клип го правим на 31-ви, ама вие ще го Да. видите или на първи или на втори. Не знам. Точно така. Като го качем, ще го видите. Да, много ме кефи едитите, които слагаш във видеята си. Много са готини. Не знам как успяваш да си играеш толкова време. За колко време? Защото аз имам време. В принцип имам време, ама като имам... Защото сега сме във ваканция. На училище като си? Аз не знам, като имам училище, не знам как ги правя така клиповите. Сигурно само събота и неделя са има клипове. Бутнаха ма. Що не им поговориш на хората малко на испански? Аз помислях да направя... Трябва да започваш видеята си, здравейте, дами и господа, на испански. Как е здравейте, дами и господа, на испански? Hola amigos míos. Какво? Hola amigos míos, bienvenidos. Hola amigos, bienvenidos. Паса де каса. Исках да направя един клип на испански, ама да има, нали, субтитри на български, ама не знам какво ще излезе от това. Хора, върнахме се отново с третата поредна игра, която сигурно ще загубиме, защото сме слаби. Това е друг въпрос. Как да го вземат от чезък? Слизай долу, има... Опа, коса. Има и диаманти, аз имам кирка, Чакай, си дам половината диаманти. Аз нямам много неща. Качвай са горе, видя ли горе, че има един ковчег? Да, ма как да го взема този чест? Да, трябва да се кача. Те ще ме бутнат сигурно. Няма. Не се представи. Те ме знаят мене, че няма да бутнат. Да, естествено. Взимам всичко и слизам долу в нашата скромна допка. Дай ще се запушим, аре. Този път си играем малко по-сейф. Малко по-сейф ще играем. Ето ти е половината диаманти. Чай сега. Аз май ти дал 9. Аз имам Diamond Chestplate, така че... Колко диаманта имаш? 9, нали? Да, 9 имам. Аз ти дам... Може би ще си направя... Искам си направя един меч. Чакай, къде е крафтинг? Няма крафтинг, чай ще направя един крафтинг. Направи тук. Така... Хора, в описанието се остава клипа на Happy Games. Както и аз на Пепо. Какво е по-хубаво? Да се направя това. Нагръдник, диамантен нагръдник или меч? Меч си направи по-добре според мен. Защото аз ще ти дам енчантнат Iron. Искаш ли? Ето ти нямаш енчантнат Iron. Час си имам 2. Не, имам. Сега, защото сега ми гадай. Трябва ми брадвата. Чакай, дай ти. Давай ти. Чакай,
Защото някой тук да ни кампи има ли? Няма, ние сме единственици. Добре, това е хубаво. Аре, дай преди мост старата паза. С лъка. Тия тук да оли Има яйца. За какво сте яйца? Да буташ хората. Верно. Ноутбук, бе. О, фу! Боте! Спечеля заради тебе ще спечела. Yeah, okay, I should not spectateful. Чакай сега, нямам блокове. Чакай, има ли как се spectateful, къде си? О, има диаманти. Къде си, my friend? Май можеш да ме видиш с компаса. Нямам компас. Нямаш? Тук. Няма. О, ма това е кубек рафа. Това не е Гуарц. Ми търси някъде. Се някъде трябва да намериш. Те всякъде се бият, човек, аз. Тук двама имат тим, брат. Чай бе, то не играем тим. Там някакви се мелят. Трябва ми блокове. Тия съм... Айде... Има един целият диамант, не знам как ще го убиеш. Аз съм. Не си ти. И аз съм така. Ти до сега били се? Не. Взимам блокове. Ти ли си това? Чакай. Да, ето те намерихте. Нямам блокове. Сега да падна. Ето ми главичката, виждаш ли ми или тя ще главичка около теб? Явно не. Нищо да виждам. Ще шанса, китайска работа. Дем. Трябва да взимам блокове, че нямам нищо. Хора, кажете дали искате виждате още клипове с Пепо. Спечелях! Победих! Бе! Ние сме the best! Муцка! Най-добре! И хора, това беше от клипчето. Аз клипа ви е харесал, не забравяйте да сложите един лайк. Ти някакви думи? Няма, ако искат повече клипове с пене в този канал. Или вие, които гледате клипа, искате повече хапи в канала, дайте палец нагоре, ако съберем колко палеци нагоре? Аз най-много събера 10, 20. Ти не знам колко събираш, ти събираш повече. Кажи колко искаш да събере този клип. 50. Можем ли 50? Хора, хапи кара 50, ще успеем ли да събере 50, не знам. Ама вярвам, че клипа ви е харесал, ако е така, може да дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. И хора, Чао! бай!